хора. Този клип ще е малко тъжен, но имам да ви съобща една новина. 30 абоната! Клипът въобще не е тъжен! Страхотно е! Имам 30 абоната! Сега ще изреча една малка реч. Благодаря за подкрепата, която ми оказвате. Това значи много за мен. Кога 30 станаха, лятото, от миналото лято, не знам колко вече ще станем. Много се радвам и искам броят ни да нараства, защото така ставаме голяма армия и можем да се защитим. Ще правя giveaway тази събота и ще изтегля победителят в неделя. Не съм много сигурна дали ще имам време, защото ще пътувам, но може там да изтегля победителят или може giveaway да е в другия канал. Ако е така, ще напиша в този клип в коментарите. Но страшно много ви благодаря. Вече станахме толкова много. Ние сме по-малко в клас заедно с учителките. Благодаря за подкрепата. Дано да не губим абонати, дано да се увеличаваме, дано да бъдем голяма армия. Да, много мечтая, но това мисля, че всеки го иска. Иска да има успех. Благодаря. Ще има giveaway за моите 30 абоната. Ако се интересувате повече от giveaway, вижте предишното видео, където говоря за Instagram и там глупостите. Там ще правя на всеки 5 последователя. И също благодаря, ако някой тук ме е последвал в Instagram, мисля, че има такива. Благодаря за 63 последователя. Дано да станем толкова и в YouTube. Дано да бъдем единни, да има добри коментари. Не ми харесват хейтерите, не ги искам. Те просто съсипват YouTube, те си хабат времето за нищо. Не искам да обидя никой, просто много се радвам и много ви благодаря. Много. Чао! До giveaway-а!